Хубаво е човек да си завършва проектите. Аз имам 2 завършени коледни албума за семейството и книгата Чистата магия, за която съм чувала невероятно добри неща от читатели. Какво казват моите приятели за публикуването на Чистата магия? Завесата се повдига. Откъде идва това въображение? Ще я чакам за заден дъх. Сякаш без да го осъзнаваш, ти описваш част от себе си. Правиш нещо, за което само съм мечтала. Дава ми страхотен стил, вълшебни чувства и думи и ме измъква от комерциалната реалност. Изненада, възхищение, дълбочина, спасение, мечти. И започваме с интро, което съм поправила 100 пъти. Човек може да получи кулминация още на интрото. Аз съм жена, която няма да прави любов. Желая го повече от всичко. Ако правя любов, трябва да живея като обикновена жена. Аз няма да живея като обикновена жена. Продължаваме с описание на обитателките на град Далир, главните героини в книгата, които са 16 сънуващи и танцуващи жени. Пазителките на чистата магия танцуват с пламъците, танцуват и с сенките. И то танцуват така, сякаш са в прегръдките на мъж. Съвсем нелепо е това да е целият чувствен живот на пламените жени от Далир, но това е точно така. Те живеят отделно от непосветения свят на закътано място в магиосната гора. Танцуването да е целият им чувствен живот, горкичките да ги ожалиш. И представете си какви жени са. И без радостите на романтичната любов, в Далир е непрекъсната фиеста, времето си минава, а малкото им общество просперира. С каква сила всяка от жените на Далир желая да е с мъжа на живота си? Какво не би направила? Какво не би дала всяка от тях? Може би дори биха се отказали от белия си жартиер и пръстена, който засилват качествата им. Да, те биха пожертвали дори тези лични символи на чистата магия. Ала над тях тегне коварно проклятие. Една нощ те решават да вземат билки и да направят ритуал за призоваване на истинската любов. Вярно, любовното приключение на сън, но все е нещо. И така, това са 16 жени, всяка от които сънува мъжа на живота си. Не една, не 2 или дори 3, а цели 16 сънуващи жени. Може да възкликнете: мили Боже! Цели 16 пазителки на чистата магия ще преживеят поне на сън това, което наяве не им дава мира. И понеже авторката е абсолютно обсебена от себе си, сега ще разберете какво общо има всичко това с нея. Написах тази книга, защото имах нужда да я прочета. Един приятел казва за мен: тя пише книги за живота си. Чистата магия е изцяло базирана на действителни лица и не толкова реални, но силно жадувани събития между тях. 16-те поддържащи героини малко приличат на мен самата в различен период от живота ми. 16-те великолепни мъжки екземпляра от сънищата са мъже, които аз съм срещала и съм усещала почти интимно. Също както героините преживяват любовно приключение на сън, аз преживявам своите романтични блянове, докато пиша чистата магия. Авторката е нахално откровена и няма пуска по някой коментар на повествованието. Прототипът, на който е базиран на Рафаел, няма никакво търпение, когато гледаме заедно познатите ми филми. Винаги с любопитство шепне в ухото ми: мила, какво ще стане по-нататък? Сякаш го чувам и сега. По-нататък, мили, ще съблека книгата. Ще слея изповедта с фантазията. Ще пусна читателя в кухнята, където беше сготвена чистата магия. Ще разкажа някои неща, които се случваха със сърцето ми, зад кулисите. Ще хвърля картите на масата. Имам 16 дами купа и 16 въжета пика. И неистово желание за любов, въпреки че има нещо, което винаги ме спира.
Някъде бях чела, че да правиш коментар на литературно произведение е като да ядеш вкусна и сочна ябълка и изведнъж да почнеш да вадиш парчета от устата си и да ги разглеждаш. С риска да ми се получи така, ще примеся някои откровения с моя фентази романс. Добре дошли в сърцето ми. Текстовете с ръкописен шрифт са моите бележки по книгата. И чак след тези овертюри, четивото официално започва. В една тюркоазена къща, до пекарната на улица Розова долина, живее мак Рафаел, неземно красивия стопанин на град Далир. Той не е висок на ръст, но тялото му е изваяно като на божество. Кафявите му очи непрекъснато блестят от щастие, усмивката му е заразна, енергията му взривяваща. Той винаги говори приповдигнато, горещо от ентусиазъм и заразява всички около него. Няма си домашен любимец, но всички в гората са му приятели. Всичко живо иска да се сприятели с този човек. Катеричките, сърничките, дори силфидите, които се реят и танцуват във въздуха. Щом наклони леко глава в страни и те погледне, стопля ти се сърцето. Той също не прави любов, но е мечтател и на сърце му е пазителката на кайхлибарната река, за която се носят легенди, че отмъква красиви мъже дълбоко във водното си царство. Още беше по светло вечерта и Рафаел вървеше по улица интелектуалска, за да пречисти тялото си за ритуала. Той се съблече гол до кръста и се хвърли в обагрения в розово и златно оцеле за девствен водопад. Водата щеше да измие цялото безпокойство, което се бе събрало в тялото му през деня. В средата на водопада той застана под мощната струя и се остави на стихията да отмие напрежението от него. Усещаше благословията на топлата минерална вода с всяка клетка от кожата си. Гмурна се и потопи главата си и когато се изправи сред водопада, от косите и лицето му течеше вода по фантастичното му мъжко тяло, което блестеше от мокрота. Мънички шарени рибки заобиколиха Рафаел, сякаш беше статуя на божество, издигната в средата на водопада. Той започна да докосва тялото си под топлата вода и се концентрира върху свещеното измиване, без да осъзнава, че е най-прекрасната гледка в света и пазителката на кайхлибарната река беше изплувала от водата и седнала на един крайречен камък да му се наслаждава. Рафаел с положителност е много привлекателен мъж. Шансът е, ако го видите гол до кръста, да не може да спите добре с години. В ръцете му се чувствам точно на мястото си. Представете си самия Бог в ролята на готвач, който извайва торта от сметана и във възторг от себе си поставя 2 коктейлни черешки една до друга да украси тортата. И ги поставя точно на местата им, една до друга. Сякаш тези сладки плодове сме ние с Рафаел. Преди да ме срещне, светосещането му било дъждовно, вървял сам, без да има посока. Край него щастливи двойки, които блажено се докосват, но в него празнота и самота. Първата ни среща беше сладка като маслен крем. Гледахме се като деца, които отварят коледните си подаръци. Дъждът в чувствата ни вече нямаше значение. Всичко, което бе важно, е как сърцата ни се открехнаха едно за друго, когато се докоснахме. Любовта, която извираше от зениците ни. Бях до някъде заинтригувана, до някъде поразена и едва му откъснах очи от него. Той се усмихваше свенливо. Беше като ходещ мъфин. Вече нито един от двама ни нямаше да е сам в тъща. Сляхме се като парата от 2 чаши горещ чай, прилепени една до друга. Изведнъж не можехме да си представим живота един без друг. Живота му без мен бил пълен с жени с тяло на манекенки, които или изискват прекалено, или им е писнало от всичко. Между нас започна един нежен флирт. Усещането беше сякаш развързвам внимателно папионката му, а той сам си сваля тирантите от ризата. Моят ток се плъзгаше нежно отстрани на спортните му обувки. Винаги се приближавах към него с усещането, че ме гледа. Той танцуваше с мен, след което се покланяше красиво, както са го правили на баловете в Англия през 18 век. Фактът, че го възбуждах повече от всичко, в началото го дразнеше безумно. В началото отричаше вълнението си, но то се изписваше на лицето му. И когато се метнахме един на друг на дансинга, всичко ставаше кристално ясно. Танцът ескалираше в радост и любов. В крайна сметка започнах да гравитирам около него, а и той не се дърпаше. Имахме красив флирт
и безумна обич, от онази, която ти казва къде принадлежиш. Все повече ми харесваше да съм в ръцете му, в скута му, в сънищата му. По залез слънце, Рафаел излезе от водата, полугол и прекрасен. Облече черния си халат, обу сандалите си, сложи на врата си кьотския възел от сребро и потъна във вечерната тишина. Запътя се в сумрака към улица Крайбрежна, където с гледка към великото тихо езеро живееше Опалина Аш, художничката. Опалина носеше рокля, украсена с огромни снежинки, които не се топяха. Светлата й коса беше прибрана в стегнат кок, темножно сините очи бяха очертани от тежък грим. Тя посрещна Рафаел в малката си наметена кухня, защото художничките нямат никакво време за метене, но за това пък Опалина имаше време да нарисува портрети на всички жени от Далир и да ги окачи по стените, повечето накриво. Опалина не обичаше да мете и да чисти, не обичаше да подрежда, готвеше рядко, ястията й ставаха пурпурни на цвят. Не харесваше да си шие нови дрехи, беше привързана към роклята си на снежинки. Обичаше да рисува други жени по лицето си с грим, но повечето време си ходеше неглиже. Не я биваше в домакинство и беше смотана в флирта. С мъж, който е наистина влюбена, Опалина не знаеше какво да говори и какво да прави. Рафаел засия в усмивка, когато видя, че художничката едва диша от вълнение. Все пак щеше да срещне мъжа на живота си тази нощ под пълната луна. Опалина, това съм аз в началото на 20-те си години. Креативна и разхвърлена до безобразие и изключително привлекателна за повечето мъже, особено тези, към които нямах романтичен интерес. Животът ми беше само удивителни ноти. Красива като фея, но напълно неосъзнаваща потресаващата си красота, с палови мисли и заявяваща намеренията си по един възмутителен начин. Хем ангелска, хем от тези жени, за които майките на добрите момчета ги предупреждават. С поразителна чувственост и чувствителност. Никога не се знаеше какво да се очаква от мен в тази възраст, освен беля след беля. Опалина беше въздушна вещица и заповяда на вятъра да затвори вратата. Тя припряно се блъсна, все едно някой ритна с бутуш. На масата бяха разхвърлени, леко покрити с прах вълшебни инструменти. Атамес бяла дръжка, камбанка, купа, потир, кристална топка, вълшебна пръчка, пентаграм, а до масата беше облегната и метлата й, която никога не й служеше за нищо. Изглежда не си се подготвила за церемонията и Рафаел леко наклони глава и се усмихна. Всъщност нямам търпение, отговори Опалина, вдигна глава и погледна мага право в очите с поглед, който показваше готовност на какво ли не. Може да сипеш по едно винце за наздравица. Изглеждаш сякаш най-горното копче на роклята ти ще хвръкне от напрежение. Ще го срещна тази нощ и ще бъде изпълнен с момчешка слава. Вероятно ще бъде толкова самовлюбен, че ще се налага аз да му обръщам внимание вместо той на мен. Кажи ми, Рафаел, усмихна се Опалина и снежинките на роклята й започнаха да валят от вълнение. Много ли искам? Опалина, всички жени харесват мъже, които не им обръщат внимание. Виждам, че си спретната, но не си имала време да пометеш кухнята. Аз рисувах, оправда се Опалина с обичайното. Какво рисува? Обичайното? Да, великото тихо езеро през всички сезони. Дори не си измила магическите си инструменти. Не съм. Трябваше да ги измия, знам. С лунна вода. Дошъл съм ти на гости, а се на мен се пада да мета и да мия вместо теб, въпреки че кой нормален човек обича това? Всички се грижим за теб, като голямо дете си. Ти тогава поне си приготви олтара. Опалина запали няколко ароматизирани свещи с парченца портокал, пръчци канела, розови листчета и борова шишарка. На дървения олтар беше изрязана руната Гебо, която вещаеше дар свише и правеше Опалина жертвена и прощаваща. Опалина беше разхвърлена жена, но ритуалите бяха по странен начин подредени. Тя нареди билката си лавандула, която щеше да й донесе мир. Постави до нея лале, което означаваше надежда за истинска любов. Тя си сложи пръстена си с камък опал с цвят на шамфастък, който облегчаваше бурни отношения.
Феноменален камък за лечение. Този камък я успокояваше и укрепваше, тъй като тя бе много емоционална. Символите на алтара бяха нейните верни съюзници във всякакви ритуали. Рафаел помете и поръси малко солена вода от купата по дървения пот на кухнята. Седне към банката звънна, за да прогони нежеланите енергии. Окей, като се каже вещица, всеки си представя различни неща. Някои хора си представят Никол Кидман, която шава и бърчи нослето си в много очарователна гримаса. Думата на български идва от вещ, т.е. мъдър. Езичеството е една от най-древните им самостоятелни религии. Вярваш каквото ти скимне, правиш каквото ти скимне. Можеш да повярваш, ако искаш, във всички богове, които са бродили по земята. За себе си съм избрала да вярвам и да обичам Господ Бог, нашия Творец, но езичеството винаги е било интересно за мен. Моите чародейки общо взето сами си измислят в кой да вярват, сами си създават ритуалите и имат божествено самочувствие. Опалина взе Адамето и с един рязък пирует изписа с острието му почти съвършен кръг в средата на кухненския пот. Рафаел доволно отбеляза красотата на движението с леко подсвиркване. Докато се въртеше в кръг, с сперени ръце и бъртичка сочеща към тавана, тя заповяда: „Почитаеми въздух от изтока, огън от юга, вода от запада, земя от севера. Съберете, моля, енергиите на любовта и щедростта в кръга ми.“ После спря в център на кръга и се фокусира върху гостите си. „Добре дошли. Тази нощ имам не просто магическо намаление, а блян. Ще сънувам обаятелен благородник, който има рицарски добродетели“, каза Опалина, сякаш за да призове такъв мъж беше лесно като да изяде кутия бомбони с ликьор по Коледа. Лицето й заблестя, по ръцете й се появиха изрисувани светещи знаци. Тя зашепна заклинание. В този момент в кръга се втурна и морското свинче на Опалина. „Ах, развали ми ритуала! Или искаше да участваш в него, Зуи?“ И тя го вдигна и го целуна, защото Зуи имаше душа от топлина, любов и мекота. „Не е напълно развален“, каза Рафаел. „Ще сънуваш, но Бог знае какво. Хайде, време е. Аз ще загася тук свещите и ще дойда да те завия.